И здравейте хора в 8-ми епизод на Майнкрафт. 8-ми епизод на Майнкрафт. Нощен. Окей. Мога беше доста айрон за печене. Чеки малко. Добре. Нека излезем малко да поговорим. Паяци. Опа. Опсо! Ела! На мен е рендер дистанса на края ли ми? На макс ли ми? Оле, това пак имам чувство, че ме убие. Рендер дистанса... О, не. Рендер дистанса на макс ли ми е? Нека видим. Да, на макси. Ние ще трябва да си променим името, защото Стив изобщо не ме кефи. Не ме кефи да се казвам Стив. И така че най-сегинка ще си променя името, ако мога. Защото особено ако крафти доста трудно нещо. Нека махна камерата за момент. Еми хора, явно е задължително да се казваме Стив. Какво се прави? Къде трябва ми е къщата? Ей там е къщата.
Макар че аз и тук, ако прокопая блокчета няколко, ще си я намерим, защото буквално е огромна. Нека отивам да покопаем малко. Но там трябва да се запомня, че в седмия епизод помня, че в седмия епизод и копаехме до бедрок. Въглища и камъните не мога да ги вземам. Лего. Добре, нека търсим кости. За да изхвърлим всичко, което не ни трябва. Ето го костчето. Така, сега започваме да изреждаме. Това не ми трябва, това не ми трябва. Това не ми трябва, това не ми трябва. Това не ми трябва, това не ми трябва. Това не ми трябва и тук точно не ми трябва ето. Опа! Извърлихме всичко, сега време да си върнем всичко по местата. Така. Всичко. Така. И тук ще сложим така. Луцка инвентар. Перфекто инвентар. Мисля, ние приключим видеото, защото е 8 минути. Хора, чао! Между другото, отидете да гледате как реагираме на Dream Manhunt. Опа. Торчовете, ще сложа торчовете. И чао! Аре, чао!